Say something, I'm giving up. Swallow my pride. You're the one that I love, and I'm saying goodbye. Something I'm giving up on you. Say something I'm giving up. Започвам с песен съзнателно. Песента се казва „Кажи нещо“. И аз ще се опитам това „Кажи нещо“ да бъде реално. В студиото са баща и син, Виталий Малкия, Езекиев и големия Тома. Кажи нещо за себе си, Виталий. Здравейте на всички. Аз съм Виталий Езекиев. На 20 години съм. Вече съм в академията. Пея все още. Пея вече от 17 години. Започнах да пея в формацията на нашите. И това стана моята страст. И все още продължавам да се развивам. И не съжалява за този избор. Абсолютно. Абсолютно. От Тома Езекиев. Една круша, която не падна по-далеч от дървото. Знам, че преди 17 години се пръква тази детска вокална формация във Варна. С това звучно име Бънджи Сингърс, като адреналин, като скачен от Аспаруховия мост. Случайно ли избрахте за кръстница Вера Стойкова? Актрисата от кукления театър? Ами то стана много случайно. Значи в далечната 99-та година... 1999. Да. Бяхме на концерт и водеща беше актрисата Вера Стойкова. Ние сме приятели с нея. И казвахме се „Звънчета“. И тя казва:
Тома, знаеш ли, че всичко е окей, обаче не ми харесва името на формацията. Може да звъните. Защо бе? Ами ка, като обявяват детски формации, нямам нищо против това, но всички са таралещчета, звънчета, кукички, такива, всякакви. Но аз ще измисля име на формацията с удоволствие. И на второ участие, когато бяхме заедно, каза, аз имам готовност с името. Какво е името? Бънджи Сингърс, моля? Бънджи Сингърс. Какво е това Бънджи Сингърс, бе? Еми, ето за това всички ще питат какво е това Бънджи Сингърс и ще се запомни. И презумпцията беше Сингърс певци, Бънджи го определяме с това адреналинови певци, адреналин и великолепно Бънджи Сингърс. Се случва веднага след като Сингъл Сингърс, френската формация, гостува в рамките на Варежското музикално лято. Бях влюбен в тях, както бях влюбен и в твоите малки бънджета, защото бяха много знакови и не случайно се превръща в една от знаковите формации на Варна. Трудно ли се работиш с деца и как побираш в своите формации, защото знам, че са в 4 различни категории? Сега, чувал съм, че много трудно се работи с децата, но съм чувал. А при мен е много лесно и аз не знам защо е, защо казват, че е много трудно. Удоволствие за мен е да работя с децата толкова години. Аз работя, може би ще кажа не работя. Защото аз, това е моята страст. Пожелавам на всички да тяхната работа, тяхната страст да бъде работа. Аз не отивам на работа. Аз винаги отивам да се видя с дечицата, те са мои приятели, въпреки че са на 3, 5, 10, 15 години. Те са мои приятели, ние се общуваме с тях, както с вас. Добре, но ти не си случайно в тези музикални води, затова питам, пял ли си, свирил ли си, колко инструмента владееш, как си пял солово в група? Така, аз ще ви кажа как съм пял, значи... Издай, защото това е много важно, не съм те питал. Аз никога не съм се надявал да се занимавам с това, което се занимавам в момента, но преди много-много години исках да помогна на едни деца, бяха ги затворили им школата и така нататък. И аз тогава така се подвизавах като бизнесмен и реших да им помогна. Моята дъщеря също пееше в тази формация и тя трябваше да се разпадне. И мина се известно време, госпожата, която беше с тези деца, реши, че иска да се върне на старото си място, защото ви предложили. И казах с удоволствие, няма никакъв проблем. Като така си решила, така си направила. Но проблема е в мен. Аз казвам, че няма проблем, но проблем има. Аз подписах 5 годишен договор за помещението, купих пиано, купих музика, купих всичко и де-факто аз няма какво да ги правя, защото това не е мой бизнес. Аз само помагах. И децата бяха привързани към мен, към съпругата ми Марианка. Работихме. Помагахме. И в един момент реших, че трябва да ги събера тези родители. Те бяха около 40 деца. Да ги събера децата, родителите, да им кажа, че бях до тук. И от тук нататък те да отидат с госпожата си в формацията, където са били преди това. Изненадващо за мен събраха се родителите да си говорят. Аз бях тогава така супер шокиран. И те си говорят нещо. Аз мисля, че си говорят какво ще правят по-нататък. И вече аз съм аут от цялата работа. Няма ли шелка, че не си ял? И дойде един от родителите, няма да забравя никога, дойде и каза, те децата бяха от едната страна, родителите от другата и аз така по средата. И каза, Тома, ние се събрахме родителите, говорихме и решихме, че децата ще останат при тебе. Шок. Аз нямам корепетитор, защото корепетитора си отива там. Нямам познание. Имам познание от това, че като ученик обща музикална култура. Си свирих на китара, компании и така. Обичам музиката, музикален съм, такова, но да преподавам, просто... Не върви, няма тъпия. И в един момент, това нещо, ако бях го заснял, може би толкова чувствено беше. И такива малки дечица, всичките се втурнаха към нас, хванаха на така за краката, за ръцете, но така, няма да се отделяме от теб. И така се амбицирах. Завърших музикалното си образование, деца казва на дърти години. Завърших си е музикалното образование с отличие
И ми беше много лесно като студент, защото повечето студенти не искам да ги плюя момчета и момичета, но повечето тя си хориха дискотека, пък после на лекции, ако дойдат, аз като отида там и постоянно троних професорите, питам, защото аз работя и тези проблеми, които ги имам или познания, ги слагам на масата и питам. Кажете ми той, кажете ми онова. И за тях беше удоволствие, и за мен също беше удоволствие. И сега ще попитам крушето, която не падне по-далеч от дървото. Виталий, как се втурна на този естраден небосклон, на тази сцена? Лесно ли ти беше в началото? Любопитно ли или на сила те караше майка ти и баща ти? Честно. Често казвам, историята ми не е много обикновена, защото аз пея, т.е. аз винаги го разправям това, защото е смешна история. Как започнах да пея? Колко смешно. Еми, аз... Много, да. Аз бях 4 годишен, когато вече имаше реформацията. Сещам, че имаха концерт някъде. Зимата беше концерта и след концерта бяха подарили на всички деца от групата една голяма торта. Но тя е много голяма. Много голяма торта. И аз се наредих и отидах. Да си вземаш ти парче. И тогава ми казаха, тогава баща ми каза, ти от тая торта няма да ядеш, защото не си заслужил. Ти не си певец, ти не си от артистите, това е за артистите. Не ти казах няма да ядеш. Казах ти, от тази торта ще си вземат всички бънджета, ти ще бъдеш последен и ако остане, ще има да. За тебе. И тогава сещам, че се върнахме вкъщи и аз през цялото време го мислих това. И накрая просто първо ти казах на майка ми първо, че вече съм на 100% сигурен, че трябва да пея. Едно парче торта да те не кара да пееш. Но това парче торта е много паметно за мен, защото това ми даде много голяма насока в живота и в момента това, наистина с това искам да се занимавам за напред и това ми е, така се виждам в бъдеще, че искам да си... Добре, не усещаш ли, че за това, че твоите родители държат тази формация, имат по-специално отношение към тебе или те беше наравно с другите? Специалното отношение не е толкова добро, колкото като се каже. Събирали си всички негативи. Еми да, повече отколкото... Тоест аз винаги трябваше да бъда по-активен, трябваше да бъда по... Всичко да бъде наред, защото... Иначе няма как. Естествено ли дойде крачката да влезеш в музикалната академия? Отрасли те приеха? Да, аз забавих една година, но... Но това, да, това беше по мое желание, защото исках... Аз искам да си правя музика сам, научих се да правя записи, научих се да композирам през тази една година. И сега, когато вече влязах нали, в академията, се чувствам... по-сигурен и съм свършил едни неща, които не можех да свърша преди това, когато ходих на училище. Есента, кой курс ще бъдеш? Трети. Профил? Трети. Музика, поп и джаз пеене. Кои са твоите преподаватели? Моя преподавател е доцент Етиен Леви. Етиен Леви? Да. Вау! Знаково име в поп-музиката. Тома, как се избират песните децата? Те ли избират или ти ги насочваш? Репертуарът ви е много пъстър, много шарен от модернизиран фолклор до джаз. Популярни евъргрини, български, чужди. Никога не съм настоявал дадено дете да хареса песен. Тези, които са в годините с мен, те се знаят, че за да иска да изпее индивидуална песен, то трябва да има готовност, примерно с 5, 10, 15 избрани песни от него. Да каже, от първа до 15-та песен всички ми харесват. Ето ги, да ми ги предостави и аз да реша от тези 15 какво да избера за това дете. Но 16-та песен моя няма. Те си избират песните. Yeah. За да им харесва и да се чуят. Даже съм стигал понякога, работим, да речем, дадена песен един месец или два месеца. И по средата се закучват нещата. Не се получават. Просто не му е вътре в него песента. Приключваме. До там. Но много често се случва така, че едно дете пее песен, която не отговаря нито на годините му, нито на менталитета му. Дори не знае за какво се пее, какви проблеми текста внушава. Това е много голям проблем от към страна на това кой
ако, примерно, нещата се правят за пред жури, за фестивали и така нататък, първо, имам, понякога имам неразбиране от към страна на родители, защото за 4 годишно дете, да речем го, карам да изпее песен за мечето, за зайчето и така нататък, както трябва да бъде. И тега, престани с тези детски песнички. На 4 годишни с тези детски песнички. Няма, а то трябва да, мине етапа на развитие. Аз просто не желая да третирам дете, което е на 12-13 години, да пее песни, които са страшно тежки, трудни за изпълнение от гледна точка на това, че това дете в момента развива гласовия си апарат. И кощунство. Винаги съм казвал, за да ме разберат по-добре децата и родителите. Казвам, добре, купуваме си кола, излизаме, качваме се на нея с пълна мръсна газ. Я караме от тук до София обратно и после се връщаме и я изхвърляме. То просто на 17 години вече е повредено детето. Това е отговорността на педагозите. Това е голяма отговорност. Аз когато чуя, че има някакъв проблем дете с гърлото си, да речем, настинало или има такъв случай, че те при нас, когато дойдат, пеем. Но когато отидат на детската площадка или в училище, те крещят. И гледам да създам някаква някаква култура в тях, да не викат, да не крещят, защото това всичко се отразява на нас. Те са разнежени гласни апарати. Просто трябва да се пазят много. И като чуя, че някой има проблеми, винаги започвам първата презумпция, дали аз съм направил нещо. Дали съм натиснал това дете, дали не. Не е така, добре. В посока танцова култура, артистичност, облекла? Нашите песни всички са съпътствани с танци. Работя с Иванела Близнакова, на която много благодаря. Тя е с нас. В момента вълната хип-хоп е навлязла при нас, но пределно ми е ясно и вашите зрители, които се занимават или знаят за какво става въпрос, това да пееш и да танцуваш и такъв динамичен танц просто е нещо много, много трудно се съчетава едното с другото, но не е невъзможно. Не е възможно. Всичко си е възможно. Няма никакъв проблем. Обикновено на повечето конкурси винаги печелите. Първо, второ, трето, специални награди, което е великолепно. Искам да попитам Витали, спомни ли си първата награда? Първата ми награда, да. Колко голям беше тогава? Значи бях на колко? На 7? 6-7 годишен бях. И какво изживя, като се обявиха на първо място Виталия за Киев? Не бях. Това е първата ми награда. Първата ми награда. Място. Трето място беше първата. Място. Да. Но подскочи. Естествено. Аз тогава за първи път усетих тази емоция, която е от сцената. И от тогава е тръгнал. Тогава не беше Етиен Ливи? Да, Етиен беше тогава там. Ние тогава даже сме си говорили един път с него, че точно първият ми конкурс, той беше в журито. Мисля, че не беше председател, но беше в журито, сигурен съм. И да, и пях пред него и сещам, че той беше ми станал даже на крака. Защото аз бях много, много дребничък, с много дълга коса. И да. Помняте, Варя, ти жалко, че не нося снимка да покажа какво хлапенца си бил. А най-скъпата ти награда? От кой конкурс я свързваш? Най-скъпата ми награда, това е наградата, която взехме последно с групата ни. За мен тя наистина беше, тя за мен е най-голямата, защото ние спечелихме специалната награда на Варна. Талантите на Варна. И аз наистина много оценявам и много обичам, когато пея с групата си, защото ние сме много хора, всички сме приятели и когато излезем на сцената, просто се кефим на нея и виждаме, че има и позитиви от това. И музиката е тази, която смисля ежедневието. А спомняш ли си какво стана тогава? Какво? Значи, явяваме се и започват да пеят цялата група големи. Явяваме се за таланти на Варна. И в един момент идват при мен от организаторите и аз, понеже бях в апаратната, идват и казват: абе, как може да отпуснете децата на запис? Моля, 9 човека излезли големи така. Викам, как ще пият на запис? Не на запис. Председателът ме изпрати и каза, че трябва да се дисквалифицира. Добре де, сега ще ви покажа. И музиката си върви и те пеят.
9 микрофона, смъквам ги. Няма. И те по едно време в някаква паника, какво става, нали не работят микрофони, дигам ги пак и те. Верно бе. И после отидах при председателя и към благодаря много. Нали, за това, че ти си помислили, че е на запис, значи е било перфектно във вашите уши. Нали? И така. Какво ви очаква до края на лятото? Ами най-скоро, което ни очаква е септември месец да правим ново попълнение на формацията. И тези, които са като личен състав, те са 6 групи в Bungee Singers. И всяко една група е подрастваща и следваща и така. Да. Започваме да прехвърляме от едната група в другата, кой е дръпнал по-напред, кой не е идвал доста на репетиции, остава в същата група. И това е един много труден момент, защото трябва да разделям приятели. Трябва да разделям, но изкуството го иска. Да, но наближава и 20 годишнината. 20 годишнината ще... 15 годишнината прескочихме за това, че искаме на 20 годишна да направим по-голям фурор и да стане по-масштабно. И се излязе от Bungee Singers. Твоето лято как се очертава, Витали? Моето лято вече е започнало. Помагам. Помагам в формацията. Пример. Помагам. Почувам си малко. А има ли време за плуване? За дискотечни емоции? За гаджета? Има си за всичко. Но за мен много важно е това, че т.е. наистина го чаках с нетърпение да се върна от София и да си дойда при всички деца, при родителите ми и да мога да дам това, което сега уча в София. И виждам, че и децата го харесват това, което... И аз виждам. И аз виждам, защото когато каже, днес имате часове с мен, имате с Витали, вау! Какво ти? Добре, аз се радвам за тези ваши предизвикани от мен откровения. По принцип, когато каня певци, винаги ги изнудвам, хубави смисъл на думата, по 2 песни да пеят. Нека на финал, за да има още по-добро настроение и при телевизионния екран, да ми предложиш още една песен. Коя ще бъде? Ще ви изпея Root на група Magic. За какво се разказва тази песен? Тази песен се разправя за любов, която де-факто момчето иска да отиде да вземе ръката на момичето, но бащата не я дава. И той се държи много грубо с него и той се мъчи по някакъв начин да я спечели. Но любовта побеждава. Точно така, да. Нека да видим и това, уважаеми телевизионни зрители. Аз ви благодаря, че бяхме заедно днес с баща и син, белязани от една от популярните детски формации в морската ни столица. Да чуем и тази песен. Аз ви желая от екипа на предаването Минути за култура на телевизия Черно море. Красив и неповторим ден! Saturday morning, jump out of bed. Put in my best suit. Got in my car and race like a jet. All the way to you. Knock on your door with hand in my hand. To ask you a question. Cause I know that you're an old fashioned man. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, cause I need to know. You said I'll never get your blessing till the day I'll die. Tough luck, my friend, but the answer is no. Why you gonna be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gonna be so rude? I'm gonna marry her anyway. Marry that girl. Marry her anyway. Marry that girl. You know my dog. I hate to do this, you leave no choice. Can't live without her. Love me or hate me, we will be boys. Standing at that altar. Or we will run away to another galaxy, you know. You know she's alone with me. She will go anywhere I go. Can you have your daughter for the rest of my life? Say yes, cause I need to know. You said I'll never get your blessing till the day I'll die. Don't love my friend, cause the answer's still no. Why you gonna be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gonna be so rude? I'm gonna marry her anyway.
Cause I need to know. You said I'd never get your blessing till the day I'll die. Tough luck, my friend. But no still means no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna.